Търново. С него ще си говорим как да предпазим детските очи през новата учебна година, как да направим така, че да запазим зрението на децата, въпреки ежедневното натоварване, с което ще се сблъскват и в училище, и след това в къщи. Казвам ви здравейте. Здравейте и благодаря за поканата. И направо на въпроса, добър момент ли е сега да се замислим за зрението на децата в началото на учебната година, да ги прегледаме? Сега е много добър момент да се замислим за зрението на децата и неговата най-вече профилактика в училищна възраст, а и в по-ранна детска възраст, защото това е период, в който при наличието на зрително натоварване, каквото детето, който е един малък възрастен човек, има в училище, могат да се експонират някои налични проблеми, които да не са видими, примерно през лятната ваканция, която е най-дългата. Така че периода е много удобен от тази гледна точка. Нали, разнообразието на патологичните отклонения е много голямо, но най-масовите от тях са рефракционните аномалии. Те не са толкова тежък, трагичен проблем. Нали, в периферията стоят и разни други макулни дегенерации и други такива заболявания, които за щастие са много по-редки. Говорим, че са по-леки такива отклонения, традиционни за тази възраст. По-леки отклонения, да. Отклоненията, които се коригират, подлежат на коригиране с очила или с контактни лещи. Даже в някои източници не се класифицират като заболявания, а като рефракционни аномалии или като състояние. Така че, особено по-малките от тях, до няколко диоптера, до 4, примерно късогледство и далекогледство, се наричат параметропични рефракции и се считат като разновидност на нормалното състояние. В смисъл, нали, доста голяма част от хората и в частност децата имат такива отклонения. Някъде в някои статистики за европейската раса, някъде те варят между 40 и 60%. А има ли наследственост при тези късогледство, далекогледство? Да, при късогледството и при далекогледството има наследственост и когато единият от родителите, особено двамата имат такова отклонение, е доста голяма вероятността детето да получи подобно състояние, да ви кажем, защото не винаги това са заболявания. И да разбираме ли, че тези отклонения се проявяват именно в училищна възраст за пръв път? В тези отклонения се проявяват първо в училищна възраст, защото по две причини. Първо, защото детето попада в училищна възраст в такъв период между 7 и 19 години, когато настъпва най-голямо развитие на организма и проява на заложеностите. И от друга страна, самото зрително натоварване в училище, в частност компютрите, тетрадки, учебници, черни, бели дъски, нали, провокират в значителна степен това състояние. Но родителите също трябва да наблюдават и особено важно е това, по-важно е при далекогледството, защото тези симптоми са по-дискретни и на всеки 3 години, дори и при неналичие на някакви изразени симптоми, хубаво родителите да водят детето на профилактичен преглед при очен лекар. А при открита някаква аномалия, някакво отклонение на всеки 6 месеца до навършването на пълнолетие. Между другото, много родители се страхуват, че ако заведат детето на очен лекар и се открие някакъв такъв проблем, то ще сложи очила и те ще останат за винаги. Такова ли е лечението или е временно, да речем? В масовия случай, при наличието на далекогледство, което е преобладаващият рефракционен проблем, в по-ниските му степени наистина се налага да се слагат очила, но това е само временно до навършване на пълнолетието на детето, даже в още по-ниските степени е възможно това да бъде само няколко години и ако това нещо се проведе на време, може да избегне бъдещи по-нататък проблеми, не толкова свързани с носенето на очила, което действително го има, а по-скоро с избягване на намаляване на зрителната острота или избягване на появата на така нареченото мързеливо око, и дай си Боже, и кръвогледство и други такива усложнения, нали, в фиксацията и така нататък. Значи, колкото по-рано се вземат мерки, толкова по-добре за лечението. Колкото по-рано се вземат мерки, толкова е по-добре, да. Добре, аз сега ще ви изредя няколко фактори и няколко мерки, за които родителите могат да съблюдават, за да предпазят очите. Да речем на първо място осветлението на стаята. Какво трябва да бъде то? Осветлението на стаята трябва да бъде много добро. Обикновено да пада отзад. И по-рано се считаше, че е по-добре отляво, защото се пише обикновено с дясната ръка. Това е много добре. И, дневна светлина. Дневна светлина и да има достатъчно разстояние, поне 35-40 см от обекта.
ако то е тетрадка или учебник, и 45-50 см, ако е компютърен екран. Ако е таблет или смарт телефон, също разстоянието се свежда както от това до книгата. Значи 40 см от очите, книгата и на светлина. И на светлина, да. Колко време могат да прекарват пред телевизора децата? Пред телевизора, ако това е на достатъчно голямо разстояние, повече от 3 метра, няма някакъв лимит, който да се счита, че от него нататък ще бъде кой знае колко опасно, но е най-хубаво от гледна точка на правилното израстване на индивида, не само от гледна точка на очното здраве, но и на психичното здраве, децата да се запознават с обикалящия свят, активно участвайки в него, не наблюдавайки някаква програма по телевизията или пък някакво компютърно функция и така нататък. А пред компютъра? А пред компютъра счита се, че за детска възраст не би трябвало да бъде повече от час и половина-два, след което, ако има нови такива час и половина-два, трябва да има поне половин час почивка, но това е по необходимост. Ако няма такава необходимост за подготовката на детето, значи лично моето мнение е, че 2 часа на ден е максимума. Лично аз имам познати приятели в София, по-големите градове, както и българи, не само българи, живеещи в други западни страни, които става въпрос за съвсем млади хора, с малки деца, при които приоритет е да обучат децата си да живеят са по-малко с компютър. Някои от тях дори се хвалят, че въобще детето им не ползва компютър. Да, особено когато говорим за ранните. Дори познавам и хора, и даже дори от средното поколение, хора, които гордо заявяват, че нямат телевизор от години по същата причина. Друго нещо интересно прочетох. По-добре да не учим децата да четат преди да навършат 5 години и по възможност да не се пускат в първи клас преди да навършат 6 години, защото това много напряга очите, четенето при по-малките деца. Напряга очите, но провокира очите да покажат някакви застояли проблеми, които не се проявяват. Така че аз не мога да го коментирам от това дали е положително или не. Лично според мен един организъм трябва да съзрее и във възрастта между 6 и 7 години. То никой не отива на училище точно на рождения си ден. Някъде между 6 и 7 години е нормално е детето да отиде в училище. Някои държави на по-малка възраст отиват. Да, може би говорим за по-сериозно натоварване, по-дълго време стоене. За по-сериозно натоварване, да. Аз моите наблюдения са, че децата не се натоварват чак толкова много и просто всеки случай е индивидуален. Правилното хранене. Какви храни е хубаво да приемат децата, за да са здрави очите им? Какви вещества? Хубаво е да присъстват, да има разнообразна хранителна диета, да присъстват повече, да бъде алкална храната, т.е. да преобладават храни, плодове, зеленчуци, но също и месо, чер, дроб, всякакви такива продукти, които доставят необходимите минерали, микроелементи и витамини на организма и в никакъв случай храненето на детето не трябва да бъде фиксирано само с това, което предлагат училищните столове, а и те са задължени да предлагат по-разнообразна храна на децата, в която да има задължително, било то зелев лист, домати или нещо, което трябва да има такива баластни вещества, да не са само въглехидрати, т.е. тесто и захари, които водят до напълняване. Да, наблюдава се една тенденция на напълняване, на даване на затлъстяване на малото поколение и на децата, което се дължи именно на точно този тип на хранене. Примерно един добър пример за храна, в която се съдържат много такива баластни вещества, са зелето, ябълките и така нататък. Бабите казваха на времето, яш моркови, за да са ти здрави очите. Яш моркови, да. А съвременните майки, които правят добре, които наблюдавам такива случаи, пък ми правят добро впечатление с заяват на детето една ябълка в една салфетка, училище да се я изяде. И ако си я изяде детенцето, значи винаги е добре да има съчетаване и да има плод или зеленчук към менюто на децата. Да има плод или зеленчук да не е само въглехидратите, голямото количество въглехидрати, разбира се, те са нужни като енергия детето но трябва да има задължително плод или зеленчук някакъв. А как да избягваме претоварването на мозъка на детето и то може ли да отключи всъщност зрителен проблем? Натоварването на мозъка би могло по-скоро обратно, натоварването на зрението ангажира мозъка и то може да провокира някакво състояние, което преди това е съществувало като анатомична недостатъчност
или пък някакъв функционален проблем. Какви симптоми можем да разпознаем от детето, които да ни подскажат, че има някакъв проблем? Значи родителите много стриктно трябва да наблюдават децата си. Ще започна от най-често срещания проблем, това е далекогледството. Детето трябва, първите най-дискретни симптоми са често мигане на детето, също така отклоняване на едното или на двете очи, твърде голямо приближаване на наблюдавания обект или пък отдалечаване в някои по-редки случаи. И двете могат да говорят както за късогледството, така и за далекогледство. Неправилно е да се счита, че, видите ли, при далекогледство детето или човека виждал добре надалеч, а не виждал добре наблизо. При далекогледство няма фокус. Човека или детето, индивида, няма точка на ясно виждане нито на близко, нито на далеко. А това при по-ниските степени на далекогледство се получава такава точка за ясно виждане с благодарение на един физиологичен процес, наречен акомодация, които възможности се изчерпват. И оттам се появяват другите допълнителни симптоми, като главоболие, могат да се появяват склами, такива люспички в миглите, зачервяване на очите. Така че всяко едно неизяснено зачервяване на окото, възпаление, дори горелчета, такива скламички, люспички по миглите също трябва да се проверява зрението. Изключително разнообразна е клиничната картина на рефракционните аномалии, т.е. на отклоненията, които са свързани с зрението и тяхната проява в детската възраст. И наличието на много силна адаптивност в децата, на голяма акомодационна способност, прави разпознаването им по-трудно, защото те в голяма степен и компенсират тези проблеми. Да, те много бързо се адаптират. Много бързо се адаптират и затова прегледът при офталмолог трябва да бъде задълбочен и най-малкото симптом, че в тази насока родителите трябва да водят децата, за да се проверяват щателно и задължително с циклоплегия, т.е. с разширяване на зеници трябва да се прави прегледа. При късогледството, може би, децата не могат да фокусират на далеч. Да, при късогледството не е толкова важно корекцията с очила. Да, тя трябва да се направи, за да вижда, но няма такъв лечебен ефект. Тя има по-скоро, за да вижда индивидът добре надалече, защото там има близък фокус, там има едно разстояние, в зависимост от степента на късогледството, в което детето или индивида винаги вижда ясно, така че мозъка няма да се отучи да вижда правилно и да се получи мързеливо око. Вижда се, за да има корекция, но в същия момент тази корекция трябва да се направи пък, за да не може мозъка да се натваря правилно и да различава правилно далечните обекти и да се ориентира човек правилно в околната среда. Другото отклонение, за което сме говорили и с вас, кривогледството, може би то също трябва да се наблюдава в тая възраст. Да, то е по-тежък симптом на късогледство или на далекогледство или на астигматизъм. Това не е нищо повече. Това там пък видимо се вижда отклонение. Да, видимо се вижда отклонение. И тук трябва да вмъкна, може би е доста важно да вмъкнем, че съвременните компютърни технологии, откакто съществуват плоските екрани, флатскрините, LED дисплеите, не са толкова натоварващи самите електромагнитни лъчения, колкото една синя светлина, която има в тях, която не е директно вредна, но забавя малко мигателния процес и това накъсва един нормален слой, който е облечен на окото, който се образува от сълзите и при забавянето мигане то се разкъсва и затова се налага употреба на изкуствени сълзи допълнително, както от възрастни индивиди, така и деца. И за да се избегне това нещо, трябва да се препоръчва по-ограничено употреба на тези монитори, а когато то е налично и необходимо, вече да се направи наистина адекватна корекция или да се поставят очила, даже било то и без диоптър, когато детето няма нужда от диоптър, за предпазни стъкълца. Да. То всъщност трябваше да кажем, че е добре децата, когато гледат телевизия, да гледат в осветена стая, а не на тъмно. Това е задължително да се каже. Да, аз съм наблюдател, по-възрастните хора, по-възрастно наблюдение, угасят телевизора, угасят осветлението, извинете, и така гледат телевизия. И тенденцията е точно обратно. Трябва на добро осветление да се гледа телевизия, защото фоновото осветление задава един по-тесен диаметър на зениците и първо се разпределят, образът е по-ясен и второ по-малък сноп от евентуално лъчи, от които част от тях се очаква да бъдат вредни, попадат в летената.
А какво мислите за тези, вие споменахте изкуствени сълзи, сега има много капки за очи, които се продават свободно по аптеките, всеки родител може да ги купи да изпробва върху децата. Да. Някакви природни методи се изпробват. Трябва Значи, ли в значителна степен те са нужни за корекция на тези състояния, нали, за покриване на роговицата, когато има дефекти в нея. Разбира се, има и голям комерс и голяма конкуренция в днешно време. Как да ви кажа, най-добре аз съм привърженик на физиологичните механизми, да се запазят добрата физиология, добрата мигателна честота на детето и на индивида и просто да се живее по-хармонично и по-физиологично съобразен начин, което е свързано с нашите природни зададености. И те добавки винаги ще ги има, но може би е по-добре да не се обръщаме веднага. По-добре, да. Тяхното приложение трябва да бъде по-рядко, а не само когато е нужно при наложителния случай. И много рядко има едно такова заболяване, когато човек няма достатъчно сълзи, това е по-често при жени, казва се болест на Сюгрен или Гожеро Сюгрен, при което има недостатъчна секреция на слъзните и на слюнчените жлези. Тогава човек или по-често жени са, това тези жени цял живот обикновено се налага да накапват капки. В останалите случаи това трябва да бъде временно, по мое мнение. Можем ли да измислим някакви упражнения за очите на децата в домашна обстановка, някак си да ги тренираме, да подобряваме зрението? Можем, да. Аз тук ще вмъкна и ще продължа предната си мисъл с това, което исках да кажа, че съвременните екрани не са толкова вредни, с какво са вредни и с какво не. Дори тези най-нови технологии за 3D кино и за 3D телевизия се счита, че са полезни, дори имат известен и лечебен ефект при деца, които имат кривогледство или разстройство в бинокуларното зрение. Способността, понеже там има разделяне на зрението на ляво и на дясно око, получават различен образ в ретината. Те са по няколко методики. Едната е на паралактичната сянка, а на другия е на цветовия дисбаланс, с някакви очила, които ни дават в киното, когато отиваме да гледаме 3D кино или пък съответната телевизия. Така или иначе, в окото, едното и другото око попадат различни образи и когато едното око е по-слабо, по този начин се стимулират фузионните резерви и се стимулира едно предшестващо налично вече съществуващо лечение, ако то е открито на детето на наличие на късогледство или пък на мързеливо око. Даже в 90-те години навлязоха такива филмчета, много разработени първо в Щати и в много други страни, мултифилмчета, в което се първо, примерно, някакво дете гони пеперуда с едно сакче, едното око вижда сакчето, другото пеперуда. Да, имаше папагал в клетка, който трябваше да се понеже се оказа, че тези сложни апарати са ноптофори, много трудно приложение, имат само в академична обстановка и много е трудно и трябва много, особено на деца, така с по-ограничена интелигентност, нали, по-малък ефект. По-добре е така да се по забавния начин да протичат тези лечения. И на базата на този принцип са разработени и някои очила за виртуална реалност, което представлява една пластмасова кутия, в която се пъха, има разделно зрение и с корекция на едното и на другото, който се пъха мобилния телефон, смартфон или пък някакъв таблет, и който предварително има разработени функции с различна, малко паралактично различна картинка за лявото и за дясното око. И те се използват и успешно за лечение на някои кривогледства и на някои случаи на мързеливо око в някои западни клиники. Повече никой да не е посмял да каже, че 3D кината са вредни за очите, дори напротив. Да, има такъв стимулиращ ефект, нали, специално по мързеливо око. Стимулират много добре фузионните резерви, мобилизират фузионните резерви при различно зрителна острота на двете очи. И могат да се използват като допълнителен метод за подобряване на зрението на децата. Но както с всяко едно нещо не трябва да се прекалява, нали, особено с, както говорихме, всички екрани имат някакво електромагнитно лъчение, трябва да има някакъв лимит на експозицията на им. Може би трябва да кажем на родителите, ако пък рязко се получи намаляване на успеха на детето в училище, намаляване на концентрацията, това може да се дължи и на зрителен проблем. Това може да се дължи поради затрудненото виждане. Да, поради затруднено. Абсолютно, да, много права сте. Това също е един от вариантите. И тук е място, може би, искам да посоча нещо друго, което хората много малко мислят.
в децата в една по-късна такава възраст, към 14-15 години, когато избират средно училище, особено момчета, трябва да бъде проверявано и цветното зрение. При мъжете има далтонизъм. При мъжете има далтонизъм. Около 4% от мъжете има далтонизъм. Значи момченцата на 25 момчета едно задължително е с далтонизъм. И това е свързано и с професионалната ориентация. Такива деца те нямат никакви оплаквания. И те са напълно здрави, но те не могат да практикуват някакви професии. Примерно, ако те са решили да бъдат в училище, което е за автотранспорт, нали, за пилоти, за летци или във водния транспорт, или в ЖП транспорта и техните родители. Това нещо хубаво е в навечерието или поне няколко години преди това да се проведе такъв преглед, за да се установи детето да се ориентира правилно, да не се травмира психически. По постъпване на такива училища, нали, примерно най-близкото тук е ЖП училище в Горна Оряховица и по транспорт има в Горна Оряховица, в Стражица и така нататък. Аз съм свидетел, съм издавал медицински. Задължително се прави такъв медицински преглед, но когато това е в навечерието на постъпването или на подаване на документи, и когато това се установи толкова късно, детето се стресира. Много често родители. Хубаво е това нещо да се знае няколко години или поне месеци преди това, за да този целият процес да протече по-травматично на адаптация на съответно детето към професията. А това в каква възраст се разпознава далтонизма? Значи далтонизма е от раждането до края на живота на човека, а тестови могат да се направят, вече когато познават цифричките и буквите с обективните тестове. Обективни до сега няма, те са спекулативни малко. Мисълта ми е в по-разна възраст, дали би могло да се разпознае, когато децата учат обикновено цветовете, 4-5 години. Да, така че съветвам родителите, това никой или много малко се говори за това и много малко хора обръщат внимание. Да, значи, родителите, когато водят деца и те са момчета, при момичета също има вероятност, но тя е около 40 000 пъти по-малка тази вероятност. Не е лошо да се провери и цветното зрение, за да се знае детето да се ориентира правилно, професионално, а в един предидущ етап, нали, съответно и към съответното училище и съответните нагласи, което трябва да има то. Може би сега след лятната ваканция още рано, но започнаха ли родителите да се обръщат към вас за прегледи на децата? Да, има сега зачестяване в началото на септември, края на август, обикновено започват. Нали. За жалост малко са хората, но има такива, които без някакви налични симптоми идват да се проверяват зрението на децата, което е много похвално. Обикновено по-често са такива случаи, когато е установено предварително вече някакво зрително отклонение за неговото проследяване, което се прави на 6 месеца, най-удобният период е началото на учебната година и през пролетната ваканция, която се пада след около 6 месеца или малко повече. Казали сме, че е добре при децата на 3, на 5 годинки и на 7 да се направят. Да, на 3, на 5 и на 7 години да се прави профилактика. Тогава се променя най-много зрителния апарат. Тогава се променя най-много зрителната зрението на децата, нали, израстването на организма, очната ябълка, което може да провокира такива зрителни проблеми. Нека да кажем няколко думи и за очилата, защото ако евентуално при лечението се наложи купуване на очила, какви трябва да бъдат те? Защото по магазините има доста видове очила на много по-ниски цени, но предполагам това не е вариант. Да, очилата трябва да бъдат изработени от професионална оптика. Прегледа трябва да бъде направен съответно от офталмолог и аз не виждам някаква друга опция, макар да имат готови очила, няма как да се слагат в детска възраст. Нали? Не е хубаво да се слагат очила на родители, на братчета, на сестричета или очила детето, когато не се е проверявало от такива, които са надраскани, примерно счупени, защото също може да ощети зрителната острота и така нататък. И това е повече този проблем с готовите очила. Той е повече при възрастните хора, при пенсионерите, които си купуват от битаци, от стелаж за по 1, по 2, по 5 лева очила. Аз за деца не съм виждал. Възможно е да има и някакви такива случаи, но те не са... Лично аз не съм се срещал в моята практика. Най-добрият вариант е стъклата да бъдат изработени точно според детето, дори да и рамките точно, индивидуално и много важно е центровката да бъде направена както трябва. Значи прегледа има 3 фази, не е необходимо да запознавам в детайли вашите зрители с тях, но да се определи зрението по-отделно на едното, на другото и един много важен момент, който много пропускат, е да се синхронизира и на двете. Не винаги отделно зрението на едното и на другото око
се изписва така, както е установено по-отделно за всеки. Трябва да се провери двоочното зрение, правят се специални тестове, понар тестове и нали, тестове за допълване, за да се получи правилна проекция на образите в мозъка и мозъка да ги възприема като еднакви. И да се, това се нарича фузия. За да се получи фузия, нали, трябва да има едно синхронизиране на образите на лявото и дясното, което е най-тежката, така най-отговорната част от прегледа, с който всеки един отговорен очен преглед трябва да завърши и така на базата на това да бъдат изписани децата на детето, за да има продължителен, устойчив и правилен резултат в зрителната функция на всяко око по-отделно, така и на бинокуларното, двоочното зрение на детето или на индивида. Нека все пак накрая да кажем няколко думи за възрастните, как те да си пазят очите, защото те пък са натоварени постоянно в ежедневието. Проблема за пазенето на очите на възрастните не се различава съществено от този за децата. В този период, който сме все още края на лятото и началото на есента, ние сме подложени на ултравиолетовото лъчение на слънчевото. Има достатъчно слънчево лъчение, което все повече се състаняването на озоновия слой. Трябва да слагаме предпазни средства, слънчеви очила или шапки с по-големи периферии. Това важи за възрастните. При завръщане от море, от водни басейни, много често се получават такива контаминация с различни микроорганизми, обикновено ангуларен конъюнктив, в които се засягат гълчета на очите. По-нататък, ако не се лекува, може да прерасне във възпаление. При контакт може да се предаде на друг индивид. Всички тези неща оказват влияние, травматизма, при работа с глушлайфи, с металорежащи машини трябва да се поставят предпазни очила. Но най-вече като че ли най-актуалното е предпазването от ултравиолетовите лъчи, защото моите наблюдения, не само моите, в последните години, последните 20 години честотата на едно от усложненията, хроничните усложнения на експозицията на ултравиолетовите лъчи, катаракта се е подмладила с около 10-20 години. Ако преди около 20 на години се счита чисто, след 75 години е нормално човек да има перде, старческо перде, което обикновено се провокира освен от възрастта, така и от експозицията на ултравиолетовите лъчи. Сега масово хора на около 65 години и по-малко, даже на 50 и няколко години. Има и по изключение и на по-млада възраст, на 40 и няколко години, които имат пердета. Като говорим за ултравиолетовите лъчи, се сетих слънчевите очила при децата. Да. Наложителни ли са? Трябва ли да помислим и за това? Да, слънчевите очила при децата са част от предпазните мерки. И има места в света, където озоновия слой е значително по-тънък и това е установено. Това не е никаква тайна. Това е в Нова Зеландия, в Австралия, където там си е стандарт, там е задължително деца, възрастни, всички излизат не само на плаж, на улицата в града се излизат с слънчеви очила. Не само това, но и лятото е с задължителни и с дълъг ръкав. Да, аз знам, че в Австралия още с започването на първи клас им раздават задължително слънчеви очила на всички деца. Да. Може би това не го знам, но е доста обяснимо така по начина, по който ме го казвате, вероятно. Да, просто питам, защото преди години се смяташе, че слънчевите очила едва ли не са просто нещо излишно за децата и само възрастните ги използват. Разбира се, не трябва да се прекалява с нищо, нали, трябва да живеем в хармония с природата, но нали, да се имат предвид и да се знае ролята на всеки един фактор в окръжаващата ни среда по такъв начин, за да може човек да, доколкото е възможно и доколкото знае, доколкото е известно, да се предпази от дадени негови неблагоприятни въздействия. С какво да почистваме очите си? Физиологичен разтвор, чайове, лайки, разтвори, такива неща сме чували? С обикновена водичка хубаво да се напръскват. Ако човек не е алергичен, може с отвара от лайка, очанка, има такава билка, която да се охлади до стайна температура и с две памучета, особено ако има така леки горелчета при хронични конюнктивити, при възрастни хора, примерно ако тикат повече очите, това е сравнително нормална находка при хора така над 65 годишна възраст, да си го промиват с лайка. И ако няма някакви по-сериозни симптоми, нали, това би могло да отшуми. Ако това е опорито или пък се присъстват някакви по-тревожни или странни симптоми, трябва да се потърси консултация с офталмолог съответно. Винаги консултацията на първо място, никога самолечение, когато се разбира се. говори за очите. Ние за това сме офталмолозите, за да
даваме правилните съвети на хората и аз специално никога не съм си позволял да предозирам да плаша в повече хората от това, което е необходимо, напротив. Мисля, че днес им отворихме очите на хората. Надявам се да е било така. Благодарение на интервюто, което проведохме и много интелигентно зададените въпроси от вас, за което благодаря много. И аз ви благодаря за гостуването. Вие не ни пропускайте, продължаваме след малко. Да. В твоите очи видях водата, знам за твоите сълзи. Как вкуси светлина, крещиш, но тихо знам, че криеш самота. Искаш ли с теб да полетим? Искаш ли само там ще сме сами? Искаш ли с невидими крила с теб да литнем? Знам, измислих и това. Аз съм черно-бял, нали? Така ме виждаш, адно сняг без никакви следи.